пише, ама... Сигурно ще има. Но ти какво искаш от един ден? Да, 4 пъти не кажа. Леле, какви сте ръцете. Я да ги видим. Дай да ги видим. Куджо! Куджо! Ето. Как видите си на ръцете на това? Какво искаш това просто? Я покажи на Живко, дето си изкълчил това на лост. Не съм си изкълчил на тази снимка. Ти какво искаш? Не може иначе да си научи. Как иначе да се научи? Не забри, да. Куджо! Жарик, ти се само ли ще спиш у вас?